Министър-председателят на покрайнина Войводина Боян Пайтич предаде вчера аналогов мамограф за здравния дом във Владичин хан, който е подсигурен от Войводина. Според съобщението, ракът на гърдите е едно от най-масовите здравни проблеми в Сърбия, а Пчински окръг и Владичин хан практически е възприел епидемични размери, предава вестникът Данас. Благодарение на дарението, здравният дом във Владичин хан след въвеждане в експлоатация апарата за мамография ще предостави услуги за скрининг на повече от 4400 жени на възраст между 30 и 60 годишна възраст. Ще се работи поради всичко върху превенцията и раното откриване на рака на гърдите в тази част на Сърбия. Както бе съобщено, ресорният секретариат на Войводина ще подсигури обучение на лекарите във Владичин хан, за да могат хората да получат максимално качествени здравни услуги. Председателят на Общинската скупщина на Владичин хан Даниела Попович каза, че мамографът ще се използва за превенция на болестта, която през последните 15 години в хан е поела драматични мащаби. Подготовките за 6-я международен фолклорен фестивал Босилеградско краище пее и танцува се провеждат според предвидения план и програма. Любен Глигоров, програмният редактор на фестивала, каза за програмата ни, че за тази мащабна манифестация до момента участие са потвърдили 25 фолклорни състави, а до началото на фестивала се очаква участието си да потвърдят между 30 и 35 фолклорни групи с над 1000 души от Сърбия, Македония, България, Босна и Херцеговина, Черна гора и Турция. Фестивалът започва на 25 юли и ще продължи до 2 август, а програмите ще се реализират на откритата сцена в училищния двор в Босилеград. Фестивалът започва с дефиле на улиците в града, а официално ще бъде открита в 20 часа от страна на кмета на Босилеград Владимир Захариев. Организатор на това мероприятие е Община Босилеград с техническа реализация на Центъра за култура и допълнителна помощ оказват публичните предприятия Дирекция за строителна площ и пътища и услуга Здравния дом, Спортно дружество Младост, Основното училище и общежитието в Босилеград. За участниците на фестивала организаторът подсигурява храна и престой. Фолклористите и ръководителите им, които пристигат извън Босилеград, ще бъдат настанени в общежитието в Долна Любата, а част от тях в Босилеградското общежитие. Медиен спонсор е Радиотелевизия Босилеград. В неделя на 20 юли гимназиалният випуск 1980-84 ще проведе тържествен бал по случай 30 години от завършване на средно образование. Пред гимназията в Босилеград в присъствие на тогавашни класни ръководители и преподаватели с начало от 18 часа и 30 минути ще се проведе училищен час, а след това абитуриентска среща ще продължи с тържествена вечеря в хотел Дукат. Става дума за босилеградски гимназиалци, родени предимно 1965 година, приключили средно образование точно преди 30 години, т.е. 1984 година. Според данни участие за съвместното честване на тази 30 годишнина са предвестили почти всички лица от випуска, живеещи не само тук в Босилеград, а и в повечето градове в региона, като Сурдулица, Вранья, Ниш, Алексинац, Свърлик, Свилайнац, Белград, Кюстендил и други места. Вчера на стадион Пескара се изиграха мачовете от втория кръг на турнира по футбол на Малки врати Босилеградско спортно лято 2014. В първия мач отборите Храсти и Андак изиграха 0-0. Отборът Това смение победи отбора Сречни люди с 2-0, а в третия мач на втория кръг Кафе Бар Лав също изигра наравно 2-2 срещу Крайндол. За днес е насрочен третия кръг, като първия мач Лав срещу Сречни люди започва в 17 часа и 20 минути. От 18 часа и 5 минути играят Това смение и Андък, докато в 18 часа и 50 минути ще се мерят силите Крайндол и Храст. Припомняме, че турнирът се провежда в организация на Спортно дружество Младост, а спонсор на това събитие е Община Босилеград. В нашата община утре умерено облачно с възможни валежи. Сутрешната температура на въздуха 12 градуса, максималната дневна 23. Ще духа северо-западен вятър със скорост от 1 метър в секунда.